Лили, искаш ли да пуснем реклами преди ти да пееш? Ще пееш ли? Ще говориш? Какво ще пееш? Каквото искам, това ще правя. И ще пуснем реклами само преди тебе и след това да пееш и да говориш или каквото си искаш там. Добре. Добре, в смисъл да пуснем или да не пускаме? Първо искам да кажа Христос Воскресе на всички зрители. Добър вечер. И сега, тъй като аз мога всичко, мога да пусна и рекламите. Добър вечер пак. Нали бе каза добър вечер и Христос Воскресе? Това беше преди рекламите. Сега какво? Сега казвам пак. Който не е хванал преди рекламите, сега искам да кажа... Всички са останали за да те видят, защото ти си легенда. Да, и много благодаря. Благодаря много. Не обичам да казвам, аз съм примата, ама аз съм примата на българската музика. Но това е вярно. Да. Да. Ама обичам, когато другите го казват, а не аз. Ето, ти си примата на българската музика. Ти си. Благодаря много. Аз много те уважавам. Надявам се. Не съм разбрала. Даже те обичам. О. Значи съм на гости, да върна комплимент. На гости при примата на българската музика Слави Трифонов. Айде сега. Трябва да призная нещо, че Слави дълго време ме кани да му гостувам в това студио. Вярно е. Да, обаче аз отказвах. Да, и това е вярно. Да, но онзи ден най-накрая ти потвърдих. Браво. Че ще дойда. Да. И ти от щастие взе да се дереш нещо. Алилуя, алилуя. Да, нещо те прекъснах. Не съм пял от щастие, алилуя. Както и няма значение. Радвам се, че си тук. Лили. Благодаря. Разбрах, че е изтекал записа на Слави Трифонов в интернет пространството. Не чух. Откраднал го някой? Крадци. За първи път ли е? За втори път. Една песен единствени с Софи Маринова преди години и така беше. Аз си мислих, че изтича запис на Слави всеки път, когато се извършва техническа проверка на сиреници. А то виж какво било. Кражба. Между другото, благодаря на теб и на Куко Бенд, че на 25 април искате да ме подгрявате в Арена Армеец. Не, защо да... Няма да те подгряваме. Съжалявам, но ще трябва да те разочаровам. Мързи ме да идвам да пея след вас. И освен това, когато аз съм правил концерти в Арена Армеец, ти още си се лъзгал в Старозагорските бани. Не съм се лъзгал, а се подхлъзнах. Лъзгала си са ти. Не желая да говоря с теб от тук нататък, след като ще бъдеш... Аз те поканих тук за добро, ти ми говори за алилуя, сирени и съм се лъзгал. Добре, плъзнал си се. Добре, плъзнал съм се. Направо си се изтърколил. Няма значение. На 25-ти може да има подгряващи групи, но ти ще бъдеш пиронът на вечерта. Даже с трите пирона на вечерта. Добре, няма ли да изпееш нещо, като си дошла в студиото? Не, за сега не.
Моля те, изпей нещо. Първо преди това искам да кажа нещо. Че следващата песен, която ще изпее, е на Митко Щерев. Да. Той нали ти забрани да му пееш песен? Да, той ми се обади по телефона и ми каза, тая песен, докато съм жив, нема да я пееш. И аз му казах, а след това може ли? Шегувам се, разбира се. Да е жив и здрав. И всички мои приятели и неприятели. Маестро, музика. Слави, мои приятелю, чуй го къмзата. Всеки има свой тромпет, а той си няма. Можеше да съжалиш поне маестрото. Виж децата му, колко са пораснали. Не дай да ги тормозиш, не дай да ги товариш, дай безскрупулно и зверски не, както преди. Моля те, не ги измъчвай, моля те, не ги заставяй да ти свирят по концертите, чак до зори. Не дай да ги тормозиш, не дай да ги товариш, дай безскрупулно и зверски не, както преди. Моля те, не ги измъчвай, моля те, не ги заставяй да те свирят по концертите, чак до зори. Стари мои приятелю, виж титлетите. Ванчо се стопи съвсем, а Цецко дреме. Очи вечно е на път и няма време.